Разписка за получени суми. Иеромонах Кирил от Троянския манастир е пращал на това момче, на което очаквам снимката да ми пуснете, за което се твърди, че е мъжка проститутка. Не е това колажа след малко. Е и голяма режисура правиме. Имаме ли снимка на гаджето на Иеромонах Кирил? Нямаме такава снимка. Ти имаш ли твоя снимка? Моя снимка? Не твоя, негова снимка имаш ли? Не, аз не нося негови снимки. Така, какво е това? Това е една разписка за пари, изпратени по почтата. Той ме изнудваше за пари и това са... И ти му прати пари? Ами за да ме остави на мира. И ти ми дай това да го покаже? Да. Това доказва вината ти? Не доказва. Аз няма да пратя никого му пари, ако не се чувствам виновен и нещо глузи. Не, тези клипове бяха с друго съдържание, които той ми е показвал. Това бяха клипове, в които аз говорих за разни хора, духовници, които познавам, някои неща, които съм знаел за тях. Той те изнудваше за какво? За да ми запостави пред духовници. Да, за какво ти изнудваше? Какво щеш да кажат тия духовници? Че си? Не за себе си, за тях неща. От личния им живот. А ти си платил, за да не издаде други хора? Да. Какъв си хитър ти, бе. Не съм хитър, това са факти. И колко пари му даде? 900 лева общо. Единия път 300, втория път 900. Аз ще ти кажа какво се е случило заради зрителите, защото разбираш, че хората не са толкова тъпи. Кажи. Вие сте имали секс с някаква мъжка проститутка. Не сме. Той е разбрал, че мога да те цака. Ти явно си го обичал доста. Да. И накрая си му дал 900 кента за да си мълчи, а той те топна на господарите. Не, няма такова. Аз ще ти кажа нещо, което никога няма да кажа и на несвят човек. Голям бълък си да ти кажа. Просто ние с него никога не сме били. Никога не сме били сексуално с него. Така, ето въпросите на моя екип към тебе. Ако зависи от мене, бих те набил. Приятелски, човешки. Защото мога да уважавам всяко вероизповедание или някакви хора, които са гей или не са като мене, или... Но... Прочети какво пише тук. Да. Какво пише? Прочети го. Вън педерастите от църквата. Ти казваш и вън педерастите от църквата. Това не е библейско. Чакай малко сега. Можеш ли да кажеш вън педерастите от църквата? Смяташ ли, че е редно педерастите са извън църквата? Не. Защото... Ти смяташ, че педерастите е хубаво да са в църквата? Всеки трябва да бъде в църквата. Църквата е една лечебница за болни. Содомитите трябва ли са в църквата? Че каква е разликата? Некрофилите трябва ли са в църквата? Некрофилите... Каква е това? Това е църква на дявола тогава? Не, това е една лечебница. Църквата е една лечебница и всички хора, които са грешни, това са болни хора. Лечебницата, може би, защото ще излекува педерастията някому? Не, защото ще помогне на човека да се борят с греха. Първо, геовете не са болни хора. Греха е болест. Ти грешен ли си? Аз съм грешен човек. Ти гей ли си? Не съм гей. Тук има Библия. Не са кълнали политици като Бойко Борисов и други хора. Чака, приятели. Вече не. Актьори, свестни хора. Можеш ли да закълнеш милите? Мога. Ще ми я цапаш, бе. Не дей, бе, моля те се. Кажи, гей съм. Аз казвам истината. Намерих си поминъка в това. Не, това не е поминък. Аз съм беден човек. Аз съм тъжно много гейове си намират поминъка. От бедност. От бедност си намират поминъка в църквата. Аз не съм беден човек. Там за какво получавате? Аз не идвам от бедно семейство. Църквата поминък за гейове. Съгласен ли си? Не съм съгласен. И кажа, че педерастите трябва да са вътре в това. Всеки човек има право да бъде в църквата, защото църквата, както вече добре казвате... Нямаш право да служиш, ако си мъжеложец. Нямаш право. Така е. Нали? Истина. Аргосаха ли те твоите? Аргосаха ме, но не по тази причина. Какво е това на врата ти? Кръст. Защо? Защото ми е благословен от покойния патриарх. Това ли е твоята приятелка? Той не ми е никакъв приятел. Ама си му пращал пари? Пращал съм, защото исках да му помогна. Той е човек в нужда. Така ми се представяш. Искаше да изкара шофьорски курсове. Ти си му... Как се казва това момче? Георги. Това е... обява, имаме ли негова обява? Той си пуска обява Георги? Да. И вие се намирате по обява? Не, няма. А как се намирате? Мен ме запознаха с него. Кой? Него съквартирант, който е племенник на един архимандрит от Видин. И защо трябваше да говориш с него? Защото племенника и него съквартирант ми каза, че е бил много религиозен, иска да си говори с духовник на религиозните ми. Тук е свален целият ви разговор. Вестник 24 часа вчера. Може ли само да го покажа? Вестник 24 часа от вчера да ви свален целият разговор. Няма грам религия в него. Къде е свален този разговор? От запис? Откъде? От кой запис? Този запис, който пуснаха в Господари на ефира в сряда, беше като една торта подреден. Разбъркани, това са 6 записа от различни месеци дори, които бяха наредени един след друг. Не искам да пускам нищо, защото съм омерзен и няма да пускам, колеги, този запис. В момента всички знаете какво е казал той. На едно място той казва, Кирил казва, казах, боли ме. Анонимният човек, това момченце казва, не
газа друго да видя и то заради тебе сигурно. Болеше ли те нещо заради това момче? Аз имам хемороиди, но то въобще нямат нищо общо с това. Ти съвсем правиш разговора весел, просто трябва да махнеш този кръст. Хемороидите какво общо имат с този Трябва човек? да махнеш, не знам, явно те боли нещо, което е заради него. Ти си казал заради него, заради тебе. Отворете обявата и прочетете какво пише, какво предлага този човек. Какво предлага този човек? Отворете, колеги, Себе обявата. си. Гей ли си? Не. Ако си гей, няма нищо срамно. Но Аз не е не се редно, срамувам от не е себе редно си. не е редно да Не ходиш. се срамувам от да себе служиш. си и не съм хомосексуалист, това го казвам съвсем отговорно. Какъв си ти? Аз съм монах. Аз съм един откровен човек, един почтен човек. Закълни се. Какво искате да направя сега с Библията? Гей ли си? Не съм хомосексуалист. Правиш секс, мъже? Не правя секс. А знаете ли, В манастира прави ли се мъжки секс? от кого? От престарелите От и монасите. болни монаси. От тях монасите. ли? Знаете ли Ти колко каза, години са? те са 6-4. Ама какво 4, какво? Гейове са какво? това не е Целият вярно. контекст на разговора са такива. Не е така. Аз не Дори казвам, че за това един са... каже, че този е активен, не такъв му, накъв му. Това въобще не съм казал му такова нещо. Няма такова нещо. Дори в този нагласен запис нямаше такова нещо да коментирам кой какво прави. Това са глупости. Първо, това са стари болни хора, които здравословно не могат да правят такива неща. Разбирате ли какво значи здравословни проблеми? Ти си много самодоволен от себе си. съм Може би самодоволен трябва да някой да те набие. Аз Може. знам нещо много криво за вас и пак ще го кажа на прекрасните си приятели гейове. Не се крийте, бе. Аз не се крия. Аз виждам в очите, все едно гледам Кузов. Владимир Кузов, депутат и педофил, осъден за педофилия. Благодаря. Той Голям цял комплимент. живот се е крил. Не смее да каже, че нещо му се ще там да има момченца. И ти също цял живот си се Не. крил, бил си на топ в манастира и сега като те Ама разкриха... какво значи на топо? Аз да не съм от някоя село, някоя паланка, беден, гладен, жаден. Аз не съм нищо такова. Има ли хомосексуализъм в нашата църква? С болка питам. И това. да има, аз не знам, а и не се Ти интересувам. закле ли си, Да, че не си гей? да. Ти си мръсник просто. Благодаря. Какво ти кажа? Извинявай, просто и ти се и заклей, въобще. Отвори и прочети нещо. Какво да ти чета? Свещеното писание е много голямо. Много обемно. Някъде пише ли за мъжеложството? Пише. Как да не пише? Добре, този разговор ще го обясни. Целият каза, че не съществува, че Този господарите... разговор съществува, но липсват огромни части. Защо казвам това? Защо казвам онова? Всъщност аз съм чел много неща, съм учел на него. Някои неща съм ги повтарял, той е казал, аз съм се смял и съм ги повтарял, защото са ми били смешни. Правиш се на луд. Ако той се човек е прави мъжка на луд. проститутка, ти не бива да го каниш в това, да го представиш Аз като разбрах братовчет. много късно, че е Не проститутка. бива да правиш тези неща. Не мога да водиш този разговор с него. Не може, трябва да му кажеш, откажи се от греха. Това трябва да кажеш нали, това стотици беше пъти. идеята. Затова исках да му дам пари, за да изкара шофьорски курс, за да има някаква почтенна работа. Аз исках да му помогна. Той не е първият човек, на който аз съм помагал. Аз помагам на много хора в тежки моменти от техния живот. Аз мога да ги доведа и да ги покажа всички тези хора. Защото това е моята идея Ще на моя застанеш живот. ли с този човек на едно място? С него? Да. Не. Не желая. Има нещо, което да те е срам? От него ли не ме е срам? Не те е срам. Не. Аз съм искал да му помогна. За съжаление, той се оказа недостоен. Майка ти какво каза за това, което се случва? Майка ми ме познава от 30 години. Знае аз какво представлявам много добре. Да. Баща ми също. Всичките ме подкрепят. Колко минути защото- направихме и ме отделихме? Доста. Искам да поканя отец Игнатий. Само искам, преди да Да. си тръгнеш ти, дайте ми този колаж, за който помолих няколко пъти. Искам да го кажа отговорно. Имаме материал, който от уважение към църквата не пускаме вече година. Дайте това, бе, да. Искам да го кажа така. Ще го пусна този материал в следващия месец и ще ви кажа вън гейовете от църквата. Просто няма да се получи както вие го мислите. Няма да стане хора, които имат поведение, което е описано няколко пъти в Библията, като не само непристойно, неприемливо, отвратително. Аз нямам такова поведение. Аз нямам такова поведение. А Това ти са си един глупости. лъжец. Това е Разбира ясно. се, че съм. Благодаря. Лъжец си. Не извинявай. В смисъл, аз се чувствам неудобно, но ти си лъжец. Какво ти кажа? Благодаря. Благодаря. И не си много умен. Сигурно не съм. Да. Занимаваш се с проститутки в манастира, правиш глупости. Аз не се занимавам с проститутки в после ходиш манастира. при господарите да се обясняваш. Не съм аз ходил при мога да се господарите. чувствам само за Господарите това. ми направиха капан. Абе, капан. Това знаеш кой се прави капан?
На кого? На педофилите се прави капан. Аз съм педофил. Не, бе, този не човек си, е на сигурно не 34 си. години. Сигурно не Какъв си. педофил съм? Щом твърди, че сме гаджета с него. Спали с него? Не съм спал с него. Ти не си педофил, той е на 34. Не те притеснява да признаеш, че си гей. Няма какво се Обичаш ли го това момче? Не. Той е просто тук, какво да го обича? Вън гейовете от църквата. Искам да застанете хората, които имат отношение към това нещо, да се признае този проблем и най-накрая да се почисти църквата. Наистина трябва. Ще го кажа, ако щете, Наистина, ама аз не съм анатемосвайте ме. Има ли гейове в църквата? Не мога да Не кажа. може да Не кажеш, съм разбира се. очевидец. Ти ли не си очевидец, бе? Кой е правил пред мен секс, че аз Ти да ли не си коментирам? очевидец, бе? Аз не съм очевидец на личния живот на никого. Нямам нищо против тебе, но не ти е място в църквата и махни този кръст, Не. Този кръст ми е за да не даден те от бие патриарх пред Максим. камерите. Това няма да стане. Аз казвам Колко е истината, нахален, колко е аз нагъл. казвам истината и има съд, който ще докаже, че аз казвам Няма истина. съд за тебе. Има На тази съд. земя съд за тебе няма да има. Но за него ще има съд. За Георги ще има съд. Ти мисли за себе си, бе. Аз съм да си помислил за себе си. Няма страх. Извинявам се за този разговор на публиката. По принцип, виж какво, всеки има право да лъже. Аз не лъжа. Но не е хубаво да си Аз глупав. мога да си Не е докажа хубаво, не е хубаво теза. да си тъп, разбираш. Това И не е ще хубаво. докажа тезата в съда. Как си докажеш тезата, бе? Лесно. Извинявай, че ти говоря на бе, просто малко е смешно, разбираш. Не е смешно, аз казвам истината. В истината няма нищо смешно. Ти ви си. Имах ли този кръст? Никога. Не го заслужаваш да го носиш. Никога. Отец Касиян беше тук с дървен кръст, ти ми идваш с златен кръст. Не е златен кръст. Махни кръста, Метален. махни го. Касиян никакъв не е. Той не е Нещастник. дори духовен. Давай, Отче Игнатия, извинявай, Отче Игнатия, за това, което се случи. Разбирам те за нуждата да не си с него на едно място и искам ти кажа, че хора като тебе, които може би има какво да кажат,